Ти ще кажеш кога да мога да можем да започвам. Здравейте, здравейте на всички. Добър ден на участниците в днешния дебат. Добър ден и на нашите зрители. Това е предизборния политически дебат на Капитал за съдебната реформа, условно наречен. Аз съм Мирела Веселинова, редактор в Капитал. До мен е колегата Йово Николов. Добър ден. Основната цел на днешния дебат е да се опитаме да осветлим публиката за плановете на тъй наречените партии от системни партии, от партии от антистатуквото, за необходимите според тях промени в областта на правосъдието, промени, които са не само законодателни, които са по същество, но и административни, организационни, кадрови, не само да кажат какво според тях трябва да се направи, но и да обявят хронологията на мерките, които трябва да се вземат, както те ги виждат. Механизмите за търсене на консенсус в следващия парламент, който ще е много трудно, както се очертава. И най-вече смисъла на тези промени, което ще е много важно за обществото, за подкрепата, която те трябва да получат от обществото и с което смятам, че трябва да се започне този разговор. Защото през изминалите 20 години, а и повече може би, съдебната реформа е централна тема в българския политически живот. Дори трудно можем да се ориентираме от кога започна този разговор за необходимите промени в правосъдието. И въпреки това, разрешаването на тези проблеми, за които ние непрекъснато говорим, все още е на изходна позиция. И като казвам, ние непрекъснато говори не само обществото като цяло, нали, в експертите, на правната общност, но говорят и международните институции. И въпреки всичко, въпреки този повече от 20 годишен разговор и общото съгласие, че проблем има, за голяма част от българските граждани тази тема си остава неразбираема. Тя се оценява като елитарна или тясно ведомствена. Това ползвам определението на един мой колега журналист, който вчера си говорихме по темата. Според мен това е една от причините, поради която толкова години не може да се натрупа необходимата обществена енергия, която да потикне този процес, да го раздвижи, да принуди политиците да започнат по-сериозни действия в тази насока. Така че нашата първа задача, според мен, ще е да изясним какво означава, какво цели съдебната реформа, какви са нейните последствия за функционирането на държавния апарат, за бизнеса и икономиката, за правата на хората и за други сфери, ако може да се каже в обществения живот, как да се осъществят тези цели и, както ми напомниха колеги преди да започнем с това включване, това трябва да го направим достъпно и разбираемо за широката аудитория. Поканихме за участие в дебата 4 формации. Три от тях са така, ви знаете, са така наречените партии на протеста. Демократична България, Има такъв народ и Изправи се мутри вън. Тези формации, които искат да инициират демократно. Четвъртата партия БСП е основната причина да я поканим също на дебата. Е първо, че тя също подкрепи протеста през миналата година, макар и не толкова, как да кажа, явно, особено в частта за съдебната реформа. Но другата по-важна причина е, че без тя ще бъде необходим съюзник, за да се случи мнозинство за приемането на каквото и да е промени в законодателството. Има такъв народ, ни отказаха, заявиха, че държат на позиция си, да не участват в каквито и да е форми с ГЕРБ, ДПС и БСП.
С тях ще имаме отделен разговор с съдебната реформа. Накратко да обясним защо се спряхме на този нестандартен начин за политическия дебат, само с някои партии от политическия спектър, като целта е да направим конструктивен разговор между субекти политически, които наистина са мотивирани да работят за същинска реформа, а не за имитация на такава, на каквато бяхме свидетели през последните години. Също искаме да намерим пресечните точки и възможните компромиси между различните позиции и аргументи за тях. И особено важно е, тъй като очакванията са отново и този парламент да бъде също толкова фрагментиран, колкото предният. Ще се опитаме и ще ви призовем да ни обясните как бихте формирали консенсус и една обща политическа воля за конкретни стъпки, срокове, ангажименти, широка политическа и обществена ангажираност, за да се случат тези реформи. До тук, което е видно особено ясно през последните месеци и половина, от когато работи служебното правителство, нещо очаквано, но особено яростна съпротива от страна на ГЕРБ и на ДПС за всяка една промяна, независимо дали става въпрос за елементарни стъпки, като промяна на надзорни съвети в банки или в държавни предприятия. И това е особено показателно за това как завладяната съдебна система блокира всякакви реформи във всички посоки на обществения живот. И за това е особено важно да разберем как бихме могли да минем към нещо по-положително по отношение на съдебната реформа. И това е. Мирела ще ви представи участниците в дебата. В днешния дебат ще участват представители на, както разбрахте, на три политически сили. Демократична България, Изправи се, Мутри вън и БСП. От Демократична България нашия участник е Атанас Славов, доцент доктор Атанас Славов, конституционалист, преподавател по публично-правни науки в село Свети Климент Охридски, учредител и член на ръководство на Демократична България. Доцент Славов беше депутат в предишното 45-то народно събрание. Кратко приключило. През годините той е граждански активист, застъпник на идеите за радикална съдебна реформа, гражданско участие, отчетност на институциите. Втори участник е Николай Хаджигенов от коалиция Изправи се, Мутри вън, член на тъй нареченото отровно трио, коалиционен партньор в Изправи се, Мутри вън, водач на кандидат депутатски листи в София и Пловдив, беше също депутат в кратко просъществувалото последно народно събрание, завършил е право в Нов български университет и почти 20 години работи като съдебен адвокат по наказателно право. Явор Божанков, водач на листата на БСП в Великотърновския избирателен район, както на предишните, така и на сегашните избори. Юрист по образование, беше депутат в 44-то народно събрание, където беше активен член на правната комисия, както си го спомням, както и в 45-то народно събрание. Председател на Асоциацията на рециклиращата индустрия в България. По образование юрист, завършил е право в Великотърновския университет. Благодаря ви на всички, че се съгласихте да участвате в дебата. Започвам с първите въпроси. Аз очаквам да съберем и много въпроси от нашите зрители, за които също има такава опция да задават въпроси през чата. Ще има време всеки да отговори от вас на въпросите. Като за начало ми се ще да започна с един общ въпрос към вас, който смятам и вече загаднах във встъплението, че е много важен, а именно как ще обясните на съдебната реформа, защо на избирателите, вашите избиратели, защо съдебната реформа ги засяга. Значи, господин Славов, казах вече, започвам с вас, защото Демократична България
очертава този въпрос като въпрос на въпросите. Изважда го пред скоби, показва, че той е най-важният за функционирането на цялата система. И всъщност, въпреки 20-годишния разговор, за който говорихме за съдебна реформа, ние журналистите и вие политиците непрекъснато чуваме един и също упрек, че хората не са наясно какво се крие за тая формула съдебна реформа. Значи, защо тя е важна? Какво ги засяга? И когато хората не са наясно защо нещо е важно, една реформа е важна, те не могат да я подкрепят. Те не я подкрепят. Те не разбират какво подкрепят. Поради това, защо ги засяга, например, разделянето на Висшия съдебен съвет, мандата на главния прокурор, какви са. Но важното е как ще опровергаем опорната точка, че всъщност всички призиви за съдебна реформа са призиви, са искания за смяна на, за овладяването на съдебната система и битка за власт. Значи, по този повод, един наш колега от друга медия във връзка с днешния дебат, Веселин Стойнев, попита как ще преведете съдебната реформа на езика на доходите. Как, например, в условия на правна несигурност и осъкратена правна държава, когато перспективите за доходи се съкратяват, какво това ще помогне? Господин Славов. Здравейте, благодаря за възможността да се включи в този дебат. Действително, Демократична България извежда реформата на правосъдието и на регулаторите като първа точка в своята програма по една проста причина. И тя е следната. Още древните римски юристи са казали, че правосъдието е фундамента на държавата и на държавността. Без правосъдие можем да си говорим за всичко друго, но не и за правова държава, която поставя в център на своя интерес и своите усилия гражданина и личността. Така че на първо място правосъдието е важно, за да имаме достоен живот като граждан. На второ място правосъдието и реформата на правосъдието е важно, защото гарантира покачване на доходите. Знам, че тази връзка вероятно изглежда малко изкуствена за мнозина, но ще обясня. В момента има между 5 и 10 милиарда годишно, които се източват от корупционни практики в обществените поръчки и различните разпореждания с публични блага. При 5-10 милиарда, които са всъщност една десета от нашия брутен вътрешен продукт, можем да си представим каква би била промяната на доходите, и тя е съвсем сериозна. Ако тези пари бъдат върнати под формата на публични блага, на предоставени услуги, със сигурност биха променили качеството на живот на всеки един от нас. И на следващо място, правосъдната реформа е важна, защото прави възможно всеки да прави усилията за бизнес, за своята професионална инициатива по начин, както намира за добре, и да извлича благата от това. Ако имаме правосъдна реформа, кражбата на фирми няма да е възможна. Фалитите на предприятия, на фирми, които източват ресурса на хората, които са инвестирали там, няма да е възможно. Трудно ми е да кажа колко е подценена темата за съдебната реформа по отношение на връзката и с доходите и качеството на живот. Аз твърдя, че тази връзка е съвсем директна. И разбира се, нещо, което касае общата ни публична среда. Ако имаме реално правосъдие, злоупотребяващите с власт няма да заемат позициите, които заемат, ще носят отговорност. И България няма да е 112-та или по-назад в класациите за медийна свобода. Защото мястото на България в тези международни класации е такова заради липсващото правосъдие, за липсващото чувство за отговорност, което се култивира, за съжаление, последните години в българското общество. Гражданите искат именно обратното. Искат справедливост, искат отговорност и искат възможност за развитие. Това не може да стане без правосъдието. Успявате ли да го обясните това на избирателите си? Успяхте ли? Успявате ли да ги убедите това на избирателите си? Все повече, мисля, че тази
проблематика стига до все повече хора. Като човек, който е бил част от екипа на Христо Иванов в Министерство на правосъдието преди 6 години, когато за първи път се опитвахме да обясняваме тези въпроси, ги обяснявахме през разделяне на Висш съдебен съвет, през квоти, колегии. Тогава започна едно гражданско движение за подкрепа на съдебната реформа. Виждаме последните години колко по-активно гражданите отстояват тази кауза. И нещо много важно. Гражданите започнаха да разпознават Демократична България изразител не просто на идеите за съдебна реформа, а за промяна на качеството на живот в България. Затова и нашата платформа, която е с три основни ценности и послания – свобода, законност, модернизация, все повече печели подкрепа. Да, мисля, че този път вече успяваме да стигнем до по-голяма група граждани, отколкото преди 2-3 или 5 години. Не ви ли припознават малко жълтопаветниците? Т.е. затова е така жаргона за Демократична България, че са жълтопаветници. И София може би, да, София може би разбира ни 2, 3, 5, 10 хиляди човека, които идваха на протест със съдебна реформа, но това, което става в провинцията, някакси малко трудно може да бъде обяснено именно през фирми, качество на живот и така нататък. Тоест, съдебната реформа е ясна за хората, които имат бизнес, но остава неясна за масовата публика, за масовия народ, за масовото, масовите, как да кажа, за хората, които са извън жълтите павета. На тези избори мисля, че Демократична България ще покаже, че отдавна вече е извън центъра на София, извън жълтите павета. Тъй като аз съм кандидат от Стара Загора, имам постоянни срещи с бизнеса, с гражданите и трябва да ви кажа нещо много важно. Голяма част от хората подкрепят Демократична България именно заради промяната, която ние обещаваме да сложим край на злоупотребата с власт и край на корупцията. И още нещо. Все повече хора от различни политически партии разпознават темата за правосъдието като ключова тема. Аз си говоря с хора от БСП, от, разбира се, хора от Има такъв народ, от различни политически партии, които извеждат тази тема на преден план. Така че да, мисля, че темата става все по-разпознаваема извън София. Да чуем тогава БСП. Добре. Понеже казахте БСП, а БСП са някакси от толкова дълго време уж са опозиция, пък непрекъснато търгуват някакви места във Висшия съдебен съвет и някак си стоят като жабата, уж са за реформа, пък не са за реформа. Аз съм много любопитен един млад човек като господин Божанков, как мисли да подкрепи по някакъв начин една съдебна реформа и дали вашите избиратели, които макар че в последно време има и доста млади, са от по-старото поколение, дали те някак си виждат необходимостта от тази реформа или е хубаво да се стоят в блатото? Здравейте! Като започна отзад напред с Висшия съдебен съвет, аз мога да ви припомня, че лично моето предложение за член на ВСС беше покойният вече доцент Кристиан Таков и това смятам говори достатъчно за моята визия какви хора трябва да влязат във Висшия съдебен съвет. Аз питам за визията на БСП, защото вие сте особено дисциплинирана партия и това е много важно, когато се спуска отгоре директива как да се гласува. БСП е особено демократична партия, особено свобода. Едното не изключва другото. Всички наши членове, симпатизанти, народни представители. И то може би това е сила, това е и слабост в някакви моменти, защото пък така излъчва понякога публично усещане за вътрешни скандали. Но смятам, че това, за което днес ще говоря, не е някакво лично мое мнение като водач на листа. Аз ще ви представя мнението на нашия правен съвет, съставен от народни представители, от кметове, симпатизанти, членове с юридическо образование, един документ, върху който сме работили доста време, така че съм готов да вляза в подробности, във всеки един аспект, да обясня какво мислим по отношение на нашите избиратели. Тъй като сме социална политическа сила и
наш основен фокус винаги е била социалната политика, повишаване на доходите на хората. Кое е първо? Яйцето или кокошката? Хората са бедни, защото държавата е корумпирана или е корумпирана, защото са бедни? Излишен въпрос. Ясно е, че повишаването на доходите е едно от средствата за борба с корупцията. Но повишаване на доходите не е възможно, без да се борим успоредно и с корупцията. И винаги нашите избиратели ни питат, добре, социалният пакет на БСП би струвал на бюджета на държавата 2,9 милиарда лева. Тук влизат актуализацията на пенсиите, помощта за млади семейства. Как и откъде ще дойдат толкова много пари? Като погледнем брутния вътрешен продукт, като погледнем мащабите на корупцията в България, всъщност се оказва, че това не е една толкова голяма цифра и служебният кабинет на президента Радев за няколко месеца осветли злоупотреби, за които говорим от години. Автомагистрали, ремонта на язовири и много други, които като мащаб всъщност многократно превишават обема на това, за което ние се борим в социалната сфера. Така че нашите избиратели, смятам, много добре и много пряко схващат връзката между ниското качество на строителството и корупцията в България, между липсата на социална политика и социален пакет, ниските доходи и корупцията в България. Вижте, те не са длъжни да разбират от архитектурата на Висшия съдебен съвет. За тях има едно простичко нещо и то се казва справедливост. Те казват, никой в България 30 години не носи на високо политическо ниво отговорност. Няма ефективни присъди, няма влезли в затвора. Те го разбират така. Никой тук не влиза в затвора. И отговорност на техните представители, експерти и юристи, за които гласуват, е да преведат на юридически език и да претворят в закони и във върховенство на закона това тяхно очакване за справедливост. Има такава нагласа в обществото. Господин Боджанков, точно в този контекст бих искала да ви задам един въпрос, защото вие казвате отговорност на техните представители да им представят, да обяснят защо това е важно, кое е важно, кое ще е акцента, кое трябва да бъде подкрепено. Същевременно програмата на БСП на практика е, как да кажа, доста постна по отношение на съдебната реформа. И то това, което миналата седмица излезе чак, защото първоначално нямаше нищо. Значи там няма конкретика, няма правни точки, няма дума за Висшия съдебен съвет, за главния прокурор, за реформа на прокуратурата, нали, за всички проблеми, които всъщност са обществено припознати, които бяха и акцент на миналогодишния протест. И ако БСП иска да бъде припозната като реформаторска партия, като партия, която подкрепя протеста и всъщност тя трябва да се определи. Тя трябва да се определи точно по отношение на съдебната реформа. Това от една страна. От друга страна, ако БСП иска, нали, тази политика да я превърне да я обясни на своите избиратели, тя би трябвало да я вкара в тази предизборна платформа. Това е озадачаващото. Всъщност, по отношение на главния прокурор, Висшия съдебен съвет, нашите тези са пределно ясни и ние ги развиваме последователно от 44-тото събрание. Лично аз 4 години съм положил много труд в тази посока. В предизборната ни програма не само глава правосъдие, ако погледнете околна среда и другите глави, включват само основните акценти. Така в нашата програма е записано. Фигурата на главния прокурор трябва да бъде вкарана в демократичните стандарти, което означава отчетност при избора, отчетност при работата на главния прокурор, контрол върху неговата дейност. Подробно съм готов и сега в този дебат да ви запозная и с конкретиката, какво разбираме под вкарване в демократичните стандарти на тази фигура. Господин Хаджигенов, вашата организация е, може би, най-радикална от гледна точка на искането на съдебна реформа, особено така агресивна, да го кажа, с този ефемизъм към наличието на главен прокурор като Иван Гешев. Вие как мислите? Вие имате доста ясни послания по принцип от протестите от миналата година насам. Имате доста ясни послания, но как това ще се случи в някаква в някакви законодателни инициативи в следващия парламент? Здравейте, ще бъде трудно. Че аз, ако позволите, ще ви дам един пример, защото почнахме с това как се обяснява това не на избирателите, защото аз имам избиратели от няма два петъка, а
А как се обяснява това на хората, защото това е моя лична и професионална битка твърде много години. Миналата година на площада ме спря един от десетките хиляди хора, с които говорих на площада, и ми каза следното нещо буквално. Господин Хаджигенов, следи ви максимално плътно, медийно последните 10 години. Едва сега разбирам какво говорите вие за правосъдие и за главния прокурор. Тоест, темата извън чисто професионалните среди и то конкретно хората, които работим съдебна част, е адски сложна, адски ефемерна, т.е. по-скоро е нетрудна, сложна и неразбираема. Това е причината, поради която и аз и ние се опитваме да отправяме кратки, ясни и точни послания от типа да трябва да махнем Гешев, защото директно казвам, значи и аз може да ви напиша на програма да събера в половина енциклопедия Британика, но няма смисъл. Простичкият пример защо прокуратурата и защо не съдебна реформа, а правосъдна реформа. Първо правосъдна реформа, защото правосъдието не е само съд. Правосъдието включва разследващи органи следствие, включва МВР, благодаря ти, Григорий Цветанов, за това безумно нещо. Включва прокуратура най-вече. Това, което трябва да направим, за да има смисъл, и това, което най-простичко обяснява защо по дяволите правосъдие и защо сега, е да спрем кражбите. Защото каквато ще икономика да имаме, каквато ще заплата да взимате, когато се крадат 90 стотинки от всеки лев, не може да имате нищо. За да спрем това, ние трябва да прекорим изцяло прокуратурата, трябва да прекорим отново разследването, да говорим там, където беше някога преди 30 години в икономическата му част, да махнем разследването почти от всички сложни неща от МВР, да го изградим наново, за да има ефективен смисъл. Защото не спрем ни кражбите, а тези кражби бъркат директно в джоба на всеки един българин. Елементарен пример. Могат да ви откраднат нивата на село, могат да ви откраднат апартамента, могат да ви влезнат буквално в апартамента, разкриваемостта на апартаментските кражби, от които сигурно няма българин, който да не е пострадал, без значение на село или големите градове, е нула, по простата причина, че никой не работи по тях. Или става 1%, ако някой милиционер се спъне в някоя заложена къща на открадната вещ. И така съвсем случайно разкрият апартаментски кражби. Така че основната причина за спешната нужда от правосъдие, която бърка в джоба на всеки един от нас, е това. Спиране на кражбите. За целта трябва да премахнем Гешев, защото главният прокурор, това стана най-видимо при Цацаров и при Гешев. Предишните главни прокурори беше същото, но не беше толкова брутално, кристално, откровенно ясно, защо дяволите трябва да махнем тях. Като махнем Гешев, ще дойде друг. Ще дойде друг като ще Гешев. Точно така. Затова махайки Гешев, ние не махаме Гешев, за да дойде друг, защото ние това го правихме. Татарчев, Фючер, Борис Велчев, нали? До ден днешен. Така, за това правим друго нещо. Променяме правилата за Висш съдебен съвет, нов Висш съдебен съвет, нови правила, нови хора и нова структура изобщо на прокуратурата, което обаче е последен етап, защото за целта ще бъде нужна конституционна промяна, за да стигнем до там, че вече при такива правила да няма значение фигурата на главния прокурор, т.е. физическото лице, кое ще бъде, да няма значение. Давам пример с щатите обикновено, защото това се видя сега при администрацията на Тръмп. Назначени от Тръмп съдии, прокурори и следователи, каква е изненада? Спазват закона, а не изискванията на Тръмп. И това според мен е най-чистия и лесен за обясняване пример. Може би вече разбираем, може би обществото израсна вече до там, че да му е ясно, че без правосъдие означава, че просто нямаш пари в джоба си. Нямаш жилище, нямаш работа, нямаш нищо. Просто защото някой идва и ти го взима. Добре, значи уточняваме, че целта е ясна, съдебна реформа, радикална, естествено. Тогава дайте да видим конкретите. Аз съм съгласен с господин Хаджигенов да не използваме термина съдебна реформа. Добре. Реформа правосъдие, защото това е изключително важно, което той добре, отбелязва. Съгласна съм тази терминологична промяна, поправка, но дайте да видим конкретно. При те така формулираните цели, какви конкретни законодателни промени предлагате и как ги разполагате във времето. Нещо като хронограма, като законодателна програма. В смисъл такъв, господин Славов, обръщам се към вас, защото вие като че ли най-ясно формулирате два етапа на правосъдната реформа, която като задача на следващото Народно събрание. Първо, консенсусните закони, по които могат и приоритетно да се направят промени, по-бързо, по-спешно, по-лесно и след това конституционна реформа, ако правилно съм разбрала. Но просто ще помоля всеки от вас да каже наистина много конкретно. Трябва, ето, първото, което можем да направим е ликвидиране на закриване на спецсъдилищата, при условие, че второто, което можем да направим и така нататък. Господин Славов. Да, действително в нашата програма сме дали стъпките на процеса с реформата в правосъдието и органите на прокуратурата.
Условно сме ги разделили на няколко етапа. Краткосрочен, дългосрочен и средносрочен и дългосрочен. Първия етап, това, което се опитахме да внесем и внесахме още в предишното Народно събрание, закриването на спецсъда и на спецпрокуратурата. Това се извършва изцяло с промени в закона за съдебната власт и наказателно-процесуалния кодекс. Трябва да отбележа, че ние получихме подкрепа в правна комисия и от Изправи се мутри вън, и от БСП, и от Има такъв народ. Тоест, ако говорим за реалистичност, това е една от реформите, които още с началото на следващото Народно събрание ние можем да внесем и в рамките на няколко месеца, 2-3 месеца да се стигне до приемането на закон, който закрива спецсъда прокуратурата. На второ място, това, което предложихме конкретно, пак в рамките на тази краткосрочна програма, е да се променят мнозинствата за вземане на решения във Висшия съдебен съвет, така че да отговарят поне минимално на препоръки на Венецианската комисия, т.е. да се въведе така нареченото двойно мнозинство. Решенията, свързани с кадровите дисциплинарните въпроси на съдиите, специално обръща внимание, и с избора на председатели на върховни съдилища, да се прилага двойното мнозинство. Т.е. да гласуват мнозинство от всички, които участват в съответния избор, и мнозинство от съдиите, пряко избрани от съдии. Т.е. това е една корекция на неосъществената през 2015 година реформа в Висшия съдебен съвет или в съдийската колегия да има мнозинство на съдиите, избрани от съдии, нещо, което министър Иванов в това му качество предложи и беше бламирано в парламента. Тоест, това са ясни, кратки законопроекти, които в рамките на няколко месеца с всички обществени консултации, оценки на въздействията могат да бъдат извършени и тук вярвам, че ще постигнем консенсус. Сега, второто ниво на реформата, ние още миналата година обявихме по време на протестите ясна визия за реформа на конституционно ниво на съда и прокуратурата и по-специално на структурата на Висшия съдебен съвет, като ние предложихме и това го обективирахме в проекта за конституция, който представихме в миналото Народно събрание, пълно разделяне на Висшия съдебен съвет, отделно съдийски съвет, Висш съдебен съвет, в който мнозинство да имат съдиите, пряко избрани от съдии, който е европейския стандарт, многократно препоръчван, председателите на ВКС и ВАС да се избират от този съвет, съответно с мнозинство от съдиите, пряко избрани от съдии, да са действащи съдии към момента на избора в двете върховни съдилища. А по отношение на прокуратурата, предвидихме избор на главния прокурор и неговото освобождаване от парламента с форма на квалифицирано мнозинство, 3/5 и указ на президента, намаляване мандат на главния прокурор, излизане на прокуратурата от ограничаване, т.е. възможността прокуратурата да действа извън наказателния процес по линия на така наречения общ надзор за законност, какъвто, впрочем, няма под действащия конституционен модел, но се практикува, за съжаление, от прокуратурата. Няколко конкретни въпроса, свързани с защита правата на гражданите, достъп до правосъдие, въвеждане на конституционна жалба. Тоест, условно казано, разделяме нещата на бърз пакет, който се движи първите няколко месеца. Междувременно се постига по-високо ниво на съгласие за необходимата конституционна реформа, като нашето предложение казах какво е, но тук също има варианти в зависимост от това къде ще се генерира повече съгласие, за да може в рамките на една година целият процес, свързан с реформата на съдебната власт, да може да приключи и, разбира се, закриването на КОНПИ, антикорупционната конституция в настоящия вид, защото тя се доказа като една от бухалките на властта. Правилно ли разбирам, че говорите за една година, в рамките на една година, включително и конституционните промени? Да, мисля, че в този парламент ще има мнозинство за конституционни промени, поне ние ще се борим да
и ще участваме в формирането на такова мнозинство. И реалната възможност за извършване на такава конституционна реформа, предвид сроковете, които са поставени в Конституцията, от момента на внасянето на законопроекта за промени в Конституцията за около 5 месеца, това са конституционните срокове, може да се стигне до реална конституционна промяна. Като оставам по-дълъг срок от време, защото е необходимо наистина този път не само Демократична България да подпише проекта за промени в Конституцията, както направихме в предния парламент, за да демонстрираме готовността си за конституционна реформа, а да потърсим наистина една по-широка форма на съгласие около основните моменти на съдебната реформа и на прокуратурата, за да тръгне този законопроект, конституционен законопроект по вече самата процедура за конституционни изменения. Затова оставам по-дълъг срок. Директно питам господин Божанков. Господин Божанков, БСП готова ли е да подкрепи една такава конституционна реформа? В смисъл, също, нали, любопитна съм вие как виждате необходимите законопроекти и хронологията, по която трябва да се извършат в областта на съдебната реформа. Една конкретика, но може ли преди това БСП в състояние, готова ли е да подкрепи една такава конституционна реформа, така както очерта господин Славов, разделяне на Висшия съдебен съвет, промени в структура функции на прокуратурата, мандата на главния прокурор. Нали, за конституционната жалба това може би единственото, което има съгласие във всички партии, че трябва да се въведе конституционна жалба, но тези неща, за които говори господин Славов, какво състояние БСП, какво има готовност БСП да подкрепи, какво има готовност да дискутира и... Нека ви запозная какво всъщност предвижда нашата визия за съдебна реформа. Вие сами ще видите къде са допирните точки и къде няма допирни точки. Според нашия правен съвет към Националния съвет, промените касаят глава 6 в съдебната власт на Конституцията, които са от промените, които ние така смятаме да работим върху тях, са от компетентност на обикновено народно събрание, промени основно в закон за съдебната власт, наказателно-процесуалния кодекс, както и приемане на нов закон за национална служба антикорупция. По отношение на фигурата на главния прокурор сме заявявали многократно. Припомням, че ние инициирахме процедура по неговото изслушване, 4 часа и половина. Поискахме неговата оставка, но проблемът не се изчерпва с премахването на един главен прокурор. Нужна е дълбока промяна, защото е ясно, че там иерархичната структура прави безотчетен и всесилен, който и да е главен прокурор. Надзора за законност. Категорично един от големите проблеми, и то проблем на разделението на властите. Прокуратурата се намесва в изпълнителната власт посредством надзора за законност, който според нашата конституция би трябвало да се ограничи по отношение на конкретни наказателни производства, а прокуратурата в момента го упражнява като общ надзор за законност, какъвто в конституцията въобще няма. Отчетността на главния прокурор предвижда, според мен, една от мерките, за които се борихме, предложихме, не успяхме, но ще предложим отново, е въвеждане на съдебен контрол върху отказите за образуване на производство. По сигнали срещу главния прокурор и административните ръководители на прокуратурата, виждаме, че отказите на държавното обвинение да действа в последните години създаваха множество публични скандали и с основание. Нужни са ни ясни законови ограничения при надзора за законност, повтарям. И искам да засегна една тема, която вероятно в дебата и другите участници ще обърнат внимание. Това е така нареченото бюро за защита към главния прокурор. Така военизирана структура не може да функционира и не бива да функционира. В 44-тия парламент въоръжени мъже влизаха с главния прокурор. Тук е нужно веднага и много лесно и бързо, смятам, ще постигнем общо съгласие да реформираме тази структура, която беше създадена. Тя участва в операции по задържане, обиски и така нататък. Нарушения на човешките права. И ще обърна специално внимание на нарушаването на човешките права
част от фокуса на нашата програма за съдебна реформа. По отношение на Висшия съдебен съвет, тук трябва да се придържаме към многократните препоръки на Венецианската комисия и конкретните мерки, които предвиждаме по отношение на колегите и може би най-вече по отношение на така наречената парламентарна квота, която става много често обект на дебат, е тя да бъде реформирана по начин, по който да влизат различен тип хора. От съдебната система влизат достатъчно съдии и прокурори, но това носи риск от капсулиране на Висшия съдебен съвет. Ние смятаме, че парламентарната квота трябва да се запази, но тя трябва да даде различна перспектива на Висшия съдебен съвет, като влизат хора с различен профил, членове на академичната общност, адвокати, хора, които са в неправителствения сектор, гражданския сектор и имат отчетен принос към съдебната система. По отношение на съдийска, прокурорска колегия, там в така, нашата програма, която правния съвет разработва, смятаме, че председателите на съдилища в съдийската колегия, 8 члена, избирани пряко от съдиите, 4 избирани от Народното събрание. При прокурорската главен прокурор, 3 прокурора избирани пряко от прокурорите, 1 следовател избиран пряко от следователите, 6 члена избирани от Народното събрание, при това уточнение, което направих за парламентарната квота. Тоест, извинявайте, господин Божанков, ако разбирам, вие сте за запазване на Висшия съдебен съвет в състав от 2 колегии и пленум, такъв какъвто е сега, с редуциране на квотите, а не за разделяне на Висшия съдебен съвет на 2 отделни, на 2 отделни съвета, както предлагат другите партии в вашите колеги. Отворени сме за дебат на тази тема, но до сега бяха направени много промени във ВСС, много промени включително на конституционно ниво, които не доведоха до абсолютно никакъв резултат, даже в някои случаи доведоха до обратния резултат. Така че това, което казах, е нашата визия. По отношение искам да кажа и на тримата големи, защото те естествено се избират от ВСС, но един дефект видяхме, че потвърждаването от страна на държавния глава има чисто формален характер. И дори когато той не е съгласен, както формално върна кандидатурата на Иван Гешев, няма изискване за квалифицирано мнозинство. Няма абсолютно никаква роля президента и когато му бъде върната втори път съответната кандидатура, той няма абсолютно никакъв инструмент за контрол. Смятаме, че като пряко избран, мажоритарно избран кандидат, президента би трябвало да бъдат засилени неговите функции и неговите възможности да повлиява, без обаче това да блокира и да води до институционална криза. По отношение на кариерните бонуси, една позиция, която много пъти сме засягали от БСП в съдебната система, когато се конструираха специализираните съдилища, успоредно се придвижи и това, и тази промяна, която направи кадрите в специализираните съдилища доста по-добре платени от други кадри. Други пък получиха бонуси, когато влизат във ВСС, излизат от системата, да се придвижват нагоре. Една несправедливост, която създаде дисбаланс в самата съдебна система. Самите кариерни бонуси трябва да бъдат преразгледани. Няма спор, има консенсус по отношение на специализираните съдилища. Колегата от Демократична България каза, че подкрепихме тяхното закриване. Това си е наша последователна позиция. Спецсъдилищата и спецпрокуратурата трябва да бъдат закрити, делата да преминат към общите съдилища. Създаде се една специализация по отношение на личността, която е съдена, а не по отношение на предмета на делото. Статистически сме отчели, че повечето дела, които влизат в тези съдилища с една квалификация, завършват със съвсем друга, което говори за тенденциозност. И правосъдният министър в момента Янаки Стоилов за това подходи системно и непредубедено. Той поиска анализ на специализираното правосъдие и хладнокръвно, и на база конкретните данни ние сме изготвили нашата позиция те да бъдат закрити. И ще се върнем и към специализираните съдилища. Сега да чуем господин Хаджигенов. Знаете ли, с тази сравнително лесничко, ние може би в Демократична България се настъпваме по темата правосъдие, може би на 95%, може би повече. За може да намерихме тема, по която с БСП имаме нещо общо, и това е
В частта, да, това е чудесно, разбира се, защото щем не щем трябва да го направим заедно. На закона за закрива на лица, нуждащи от специална закрива, или конкретно в частта бюрото на главния прокурор, който се превърна в преторианска гвардия. Значи аз се опитах да започна в предишното събрание, не се получи, но това е основна точка, защото ще направя връзка с предишното ми изказване на тема кражбите. Бюджета на бюрото на главния прокурор, откакто той си направи собствено НСО, това е точно малко НСО, така известно в спецслужбите у нас, гони 35 милиона на година. Бюджет за сравнение, бюджета на голямото НСО е 40 милиона на година. Тоест, ето ви една огромна кражба, за да може Гешев да има преторианска гвардия, което е правен абсурд. Тоест, тук категорично трябва да се справим едно от първите места. Второ, ако не го реши Конституционния съд преди вас, защото знаете, че има и дело в Конституционния съд по този въпрос. Но при всички положения тук трябва да има и законодателна промяна задължително, за да не се случва това отново. По същия начин трябва да бръкнем и в НСО, защото ще ви дам пример. Аз предложих такъв законопроект, той просто живота на събранието не беше достатъчен. Бившите председатели на събранието ползват 4 години кола и охрана, кому е нужно това, кого ги пазим. Това е огромен разход и това е директна кражба от страна на данъкоплатците. Тоест, ето ви нещо, което трябва да направим максимално бързо. Това са дребни камъчета, но те подреждат целия пейзаж. Елементарно. Бюрото за закрила и НСО, започвайки от там. Ние категорично не сме съгласни с БСП по темата за състава на Висшия съдебен съвет сега. Категорично съм за разделение на две отделни колеги. Категорично. По цял свят това е работещия модел. Отделен Висш съдебен съвет в някакъв вид, отделен прокурорски, доколкото изобщо има нужда от такова нещо. Тук аз бих искал да сложа нещо, което обаче трябва да обърна внимание. Съществува реална възможност от капсулирането на тези съвети, разделянето им. Тоест там трябва да има някаква гражданска квота. Тя не трябва да бъде политическа, защото за последните 30 години се видя, че политическите квоти, както и да биват кръщавани, са политически квоти. И те се използват от политиците, от политическите формации, за да контролират съдебната власт или изобщо правосъдието, което отдушиха буквално последните години, което е абсурдно. Така че аз тук също бих предложил граждани като граждани, естествено професионалисти в областта, било адвокати, било нещо друго. Между другото, тук е една дребна екзотика. Висшият адвокатски съвет има също нужда от дребна екзотика. Аз бих предложил да имаме промяна и там. В Висшият адвокатски съвет да има дребна съдебна квота, да речем, най-общо казано. Защото Висшият адвокатски съвет, аз многократно съм завявал през мен, че времето е спряло сигурно 60-те години на миналия век. Това е точно такъв тип капсулация, която пречи на адвокатурата, а ние адвокатите сме движещата част на правосъдието. Тоест ние също имаме нужда от реформа, закон за адвокатурата със сигурност. Това е битка, която водим повече от десетилетия, абсолютно неуспешна. Това са основните неща, които трябва да направим. Естествено, значи аз малко съм скептичен, колегата Слава беше така любезен да даде една година срок. Според моите предвиждания, ако имаме 121 гласа за тази реформа с това условие, една година за частта за закон за съдебната власт, частта промяна на Висши съдебен съвет, последствие, предсрочно прекратяване мандата на главния прокурор и така нататък, може би само това ще ни отнеме една година. Естествено, аз бих искал да го съберем в рамките на 6 месеца, защото повечето от това е измислено. Просто трябва да го преговорим, да го изпишем и да го направим. Но познавайки как се случват нещата у нас, може би една година само в тази му част оптимистично. Конституционните промени ги слагам накрая, защото те изискват друг тип мнозинство. И би било хубаво да следваме някаква градация на нещата. Тоест правим едно то работа, правим две работи, надграждаме и стигаме до конституционните промени. Общо взето това е. Дребни промени за сега в Министерството на вътрешните работи, в закона, спецслужбите, задължително във всеки един отделен закон, задължително това по-скоро е приоритет дори преди закона за Министерство на вътрешните работи, защото вие покрай сагата с подслушванията предполагам сте обърнали внимание, че у нас се използват всички активи на властта, които са снабдени с властова сила, за да преследват граждани, за да преследват опозиция, да преследват политици. Тоест ние сме тоталитарна държава в чистия вид. Затова спецслужбите на първо място, ясно, не направо сложих акцент, опитах се предишното събрание, НСО, бюрото и оттам нататък тръгваме ДАНС, КОМПИ и така нататък. Между другото, проекта на Демократична България за разделен, закрива на КОМПИ, разделен на две отделни секции е великолепен. Да, тоест там може да има пълно съгласие. Ще стигнем до тази тема. Значи, основно искане на миналогодишните протести беше оставка на Иван Гешев. Предсрочно прекратяване мандата на главния прокурор. Това е нещо, което във вашата програма е залегнало.
незабавно разпускане на Висшия съдебен съвет, избор на нов съвет и предсрочно прекратяване мандата на главния прокурор. Вие го подкрепяте, както разбирам. А как смятате да го предложите? В каква форма? И бих искала и другите събеседници конкретно по тази тема. Предсрочно прекратяване мандата на Иван Гешев, а в контекста на протестите от миналата година, разпускане на Висшия съдебен съвет. Как го виждате първо вие? Аз тук точно се крие и дребното ми притеснение, че срока няма да е достатъчен от мандата на сегашния Висши съдебен съвет. Остава приблизително година и половина. Да, до октомври миналата година. Следващата година, да. Точно така, да. Относително трудно ще бъде прекратяването на мандата, имайки предвид, че там в сегашния състав на Висши съдебен съвет има точно 3 или 4 смислени членове, всички останали са яростни защитници на статуквото, бидейки част от статуквото. Тоест, те трябва да бъдат, мандата им трябва да бъде прекратен предсрочно на сила, което трябва да стане чрез законодателни промени, иначе не е възможно по-настояще да бъде променен. За съжаление, доста колеги допускат грешката, имам предвид юристи, допускат грешката да смятат, че с протести е възможно да махнеш главния прокурор или е възможно да прекратиш мандата на Висшия съдебен съвет. Това е възможно само при наличие на истинска демокрация и на желание. Те очевидно нямат желание, защото те са сложени там да бранят корупцията. Така, как може да стане това? Как може да стане това? Закон за съдебната власт на първо четене. Това е нещо, което трябва да пипнем, защото именно там се съдържат правилата и трябва да започнем с това. На последно място трябва да пипнем и Конституцията, защото Висши съдебен съвет е фиксиран и в Конституцията. Но това е на последно място. Аз за това казвам, че трябва да вървим стъпка по стъпка и трябва да надграждаме, стигайки вече до Конституцията най-накрая. А как виждате оставката на Гешев, смисъл отстраняването на Гешев? Оставка не виждам. Отстраняването на Гешев е възможно съвсем законно, дори при сегашните правила. Естествено, добре е да ги променим, но това ще стане след като променим състава на Висшия съдебен съвет. Ключовото е Висшия съдебен съвет. Именно там е заровен кокала. Защото без Висшия съдебен съвет ние не можем да махнем законно Гешев. Е, това е. Така че трябва да започнем. И между другото, именно това беше причината, поради която аз съм в политиката, се нарича правосъдие. Защото площада може да постигне много, но до някъде. Оттам нататък нужните промени, правилните промени по правилния и законен начин се вършат в Народното събрание. Именно това е нещо, което трябва да направим. И това е конкретно нашата мотивация. Вие сте конституционалист, може да ни обясните, има ли варианти, какви са и стои ли за Демократична България зад тези две задачи, поставени и от миналия протест? Категорично Демократична България беше една от политическите сили, които поискаха и оставка на Гешев, и прекратяване мандата на Висшия съдебен съвет, и то не веднъж. За оставката на Гешев говорихме още преди да се състоят протестите от миналата година, просто защото Гешев още със стъпването си в длъжност първите месеци извърши недопустими от чисто професионална и правна гледна точка действия, като започнем още от коментарите, политически всъщност коментари по отношение на лидери политически, квалификации политически по отношение на различни хора, включително Демократична България, и стигнем до съответните неправомерни действия, свързано с СРС-тата, огласяването на СРС-та срещу президента, като самото подслушване на президента е един противозаконен акт, както и Конституционния съд средата на миналата година много ясно определи в своето решение. Така че да, и по двата въпроса категоричната позиция на Демократична България винаги е била и за предсрочно прекратяване мандата на главния прокурор и на Висшия съдебен съвет. И сега, разбира се, вашия въпрос, как това може да стане? За да стане по конституционен начин, вариантите са общо взето два. Единия вариант, подаването на оставки, т.е. да очакваме, че самите тези лица, които осъществяват функциите, ще стигнат до там да си подадат оставките, което ще доведе до блокиране на работата, да речем, на Висшия съдебен съвет и избор на нов такъв. Аз не се надявам на такъв процес. Няма издади главния прокурор да си подаде оставката. Затова действително конституционният начин на решаване на този въпрос е когато се приемат изменения в Конституцията, аз вярвам, че такива ще бъдат приети, с
съответната преходна заключителна разпоредба, да се прекратят мандатите. Това е естествено, то е легитимно. Щом като ние казваме, нашата съдебна система не отговаря в пълнота на демократични стандарти на правовата държава, разбира се, като сме ги установили с конституционни промени тези стандарти, най-естественото е да си устроим институциите и да изберем лицата, които да осъществяват функции, вече в съответствие с тези нови правови стандарти. Така че аз по-скоро бих заложил на дългосрочното решение, то е през реформа на двете институции, на ВСС и на главния прокурор. Да, в рамките на една година мисля, че може да се мине през целия цикъл и законодателен, и конституционен, така че в края на следващия период, точно на практика, когато изтича мандата на ВСС, да преминем към един нов избор. Но да не забравяме нещо много важно. Във втората половина на тази година трябва да започне процедурата за избор на нов председател на Върховния касационен съд. Аз много се притеснявам този Висш съдебен съвет с това изпълнение като членове, какъв председател на ВСС ще, на ВКС ще избере, и със сигурност втората половина на годината ще е фокусирана върху този изключително важен избор. Също така вземам повод от думите на господин Божанков за възможността президента да налага вето върху назначенията на председателите на двете съдилища, главния прокурор. Да, аз считам, че едно такова по-тежко вето от страна на държавния глава е добро решение, защото в момента виждаме как на няколко пъти и при избора на председател на ВАС, който беше там беше наложено такова вето, и при избора на господин Гешев, бяха дезавуирани мотивите на президента, които иначе бяха достатъчно силни и легитимни. Така че един мотивиран отказ, едно сериозно мотивирано вето, мисля, че трябва да може да прегради пътя към този избор. И още нещо да кажа. Това назначаване от президента с указ не е просто някаква формалност. Именно това е форма на демократично легитимиране на съдебната власт, и то на върховете на съдебната власт. Затова не можем с лека ръка да се отнасяме към това правомощие на държавния глава. И това го казвам независимо кой е държавния глава. Именно защото имаме все пак една отдалеченост на съдебната власт от прекия избор, нали, пряката демократична легитимация, затова е важно финала на процеса поне да е демократично легитимен, и трябва да имаме предвид и тази част от уравнението, като правим реформите. Господин Божанков, и за вас същия въпрос. Оставка на главния прокурор, отстраняване на главния прокурор, прекратяване мандата на Висшия съдебен съвет, искането на протеста от миналата година, в контекста на сегашните събития и на възможността това да се случи с участието на следващия парламент. Какви са механизмите, подкрепя ли БСП едни такива действия? Включително ви имате и избрана квота във Висшия съдебен съвет. Хора, които вие сте предложили, подкрепили и така нататък. Оставката на главния прокурор е въпрос, който според мен е колкото по-дълго се отлага, толкова повече щети нанася на държавното обвинение. Казано простичко, на когото и да повдигнат обвинение в момента, ще го превърнат в герой. Защото самия образ публичен, то с основание на главния прокурор Гешев, предполага това. Неговия инат да не си подаде оставката и да трябва цялата държава да се занимава с това, води единствено до делегитимация на държавното обвинение. Това е моралната страна на нещата. Обяснете каква промяна би трябвало да бъде направена, за да няма повече цаца руси, гешевци, татарчевци, филчевци и така нататък, защото очевидно тази фигура, тя концентрира изключително много власт в себе си, и Конституцията я дава тази власт, и всъщност
Както казва народа, властта не прощава на никой, който се иска. Какви промени трябва да бъдат направени? В момента имаме следната ситуация. Държавното обвинение или главният прокурор, простичко казано, може един прокурор във Велико Търново, ако не му харесва, да го командирова в Малко Търново. Може да му даде задължително указание, да му иземе преписката, т.е. пряко да се намеси в работата на отделен прокурор. Нещо, което в съдебната система и при съдиите не е възможно. Затова говорим за безотчетност и безконтролност на главния прокурор. Това се изразява в факта, че никой отделен прокурор до сега не си е позволял лукса и смелостта да разследва главния прокурор, защото той се явява като негов подчинен. Освобождаването на отделните прокурори, тяхната независимост от главния прокурор ще реши този проблем. И в момента, според решение на Конституционния съд, на практика всеки един прокурор може да повдигне обвинение на главния прокурор. Нещо, което обаче не виждаме да става на практика. Реформата, от която се нуждаем, да вкараме институцията главен прокурор в рамки. Той да си има неговите си административни функции, но да не може да се намесва в работата на отделния прокурор. Защото ако сега един главен прокурор е зависим, компрометиран или държан с нещо от някого, този човек държи цялото държавно обвинение на България. Това е абсурдна хипотеза, абсурдна ситуация. Това положение е отчетено от Венецианската комисия неведнъж. Няма нужда някой отвън да ни го казва. Това е реформата, от която се нуждаем в държавното обвинение. Какво трябва да се направи, за да се преустанови това статукво? Да променим въпроса. Разглеждате ли вариант за промяна на мястото на прокуратурата? Такъв въпрос от нашия правен съвет. В момента нямаме решение за промяна на място на прокуратурата. Аз съм скептичен към идеята държавното обвинение да бъде изведено от системата на съдебната власт и съм по-скептичен, лично аз и това е мое мнение, към идеята главният прокурор да бъде избиран от Народното събрание, защото такава хипотеза в момента съществува при избора на шефа на КПКОНПИ. Сотир Цацаров е избран пряко от Народното събрание. За мен това е неработещ модел и лично аз не бих подкрепил това. Връщам се на конкретните мерки по отношение на държавното обвинение, макар че разговора за съдебната система не може да се изчерпва с него. Реформата отдолу, от обвинението, от отделния прокурор, от самите основи е не по-малко важно, но тъй като говорим за главния прокурор, въвеждане на съдебния контрол върху отказите на образуване, повтарям, създаване на ясни законови ограничения чрез промени в Закона за съдебната власт и НПК за функциите на главния прокурор по осъществяването на надзора за законност. В последните години Иван Гешев се произнасяше по въпроси от въвеждането на извънредно положение до промени в Закона за движение по пътищата и видяхме, че това категорично нарушава разделението на властите в България. Господин Хаджигенов, вие какво мислите за мястото на прокуратурата и дали е възможно някаква промяна, чисто стратегически, защото очевидно, че това няма да е лесен процес? Няма да е лесен процес. Да, аз да допълна само господин Божанков. Сотир Цацаров достигна до абсурди, нали, не само Иван Гешев, казвайки какъв трябва да бъде цвета на пешеходните пътеки. Именно той забрани цветните пешеходни пътеки у нас. Да, по реда на надзор за законност. Да, това е формено безобразие и злоупотреба с власт, но е драстичен такъв пример. Значи аз тук не съм съгласен с БСП, ама категорично не съм съгласен. Значи на първо място прокуратурата е страна в процес, което означава, че тя изначално няма място в съдебната власт. Това е, защото вие сте адвокат, нали? Да. Вие сте другата страна. Точно така, да. Не, напротив, това е съвсем основателно. Точно така. Това е грешка, която гледаме последните 32 години. Това е някакъв политически компромис, дъвкан някога при писането на сегашната конституция. И това категорично е неработещ модел. Склонен съм да се съгласа, че избора на главен прокурор от Народното събрание не е достатъчно добре работещ. По-скоро бих приел за сега, като идеен вариант, да бъде назначен от министър-председателя или от министър на правосъдието с цел допълнителен контрол. А пряк избор на главния прокурор? Пряк избор на главния прокурор? Както предлага, имате... Това е аматьорщина, извинявайте. Популистична аматьорщина, която готиме да се разказва на Мегдания, но всъщност това не трябва да излиза извън Мегдания, защото това е несериозно. По отношение на това... Ще се наложи да го обсъждате в следващия парламент. Да, знам. Ще го направим. По отношение на контрола, извинявайте, да довърша, защото е важно.
Всички актове на прокуратурата трябва, това е нещо, което трябва да пипнем, трябва да подлежат на съдебен контрол, минимум 200%. Тук сте близки с БСП. Нещо повече. Актовете на разследващите органи, следователи или МВР, докато прехвърлим тази функция на друг разследващ орган, те трябва да имат възможност да обжават разпорежданията на наблюдаващи си прокурори пред съда. Такава опция съществуваше някога в следствието. Тоест, така се блокира възможността на наблюдаващи прокурор, който принципно командва разследванията, да дава незаконосъобразни заповеди. Тогава следователите бяха страни, докато сега са просто събирачи на доказателства, което е грешно. Колкото повече контрол за законосъобразност, не просто формални подписвания, толкова по-добре. Това е част от цялата картинка правосъдие. И още един акцент, който пропускам, ако позволите, извинявам се за вмъкването, смятам, че е важно. Колегата Славов каза за указа на президента, той има своето значение. Тъй като ние все още живеем в отчаяни времена, те изискват отчаяни мерки. Тъй като аз съм дълбоко скептичен, че успеем да направим всичко така, както ни се иска. Надявам се да греша, разбира се. Това е частта професионална параноя. Президентът в понастоящем ветото е добро оръжие, но при наличие на читав парламент. Видяхме, че 44-то народно събрание и предишните не бяха такива. Президентът има една възможност, за която се изисква малко повече политически тестостерон. Има възможност да не подпише указ и да обясни на хората защо. Ако това беше направено, Гешев щеше да е главен прокурор все още и може би нямаше да се стига до площада миналата година и до протестите миналата година. Тоест процесът можеше да мине по съвсем различен път. Казвам отчаяни времена, отчаяни мерки. Това е извънредна мерка, която трябва да реши с извънреден способ нещо. Принципно това не, в нормалните държави не се случва, но ние все още не сме такава. Господин Славов, вие? Ако може, да, по темата за главния прокурор. Сега, ние предложихме в конституционния проект действително този радикален вариант с избор с мнозинство 3-5 и 144 народни представители от парламента, указ на президента и освобождаване аналогично, огледално, т.е. форма на импичмент пак през парламент. И го предложихме на база на проучване на различни европейски модели. Веднага трябва да кажа, че ние не сме казали, че прокуратурата излиза извън съдебната власт. Това е даже второстепенен въпрос, но има стандарти на Венецианската комисия и на други консултативни органи на Съвета на Европа, които не препоръчват в държави с неукрепнала демокрация, неконсолидирана демокрация, прокуратурата да е част от изпълнителната власт. Колко години ще укрепваме? 32 години? Айде да укрепнем вече. Ами айде, затова работим от доста време. Поне година, две, три за това работим. Да. И е крайно време в този парламент да извършим реформите, които ще укрепят. Но такъв модел съществува. Съществува в Словакия, съществува в Хърватия с избор през парламента. Но това искам да го кажа, защото е изключително важно. По-важно е не кой избира, а как може да бъде освободен главния прокурор. Тоест по-важно е да имаме реална процедура за импичмент, за отстраняване на главния прокурор, работеща такава процедура. И това вече според мен трябва да става през парламента. Напомням само, че 2006 година имаше един текст в Конституцията в Харан тогава по отношение на тримата големи, който беше обявен за противоконституционен, защото нарушава принципа на справедливия процес и баланса между властите, но тогава то обхващаше и председателите на ВКС и ВАС. Но такъв механизъм за главния прокурор не би бил противоконституционен, напротив. Тук имаме отворено поле за дискусия, според мен, по отношение на избора на главния прокурор. Важно е все пак да сме наясно кой предлага, да не са някакви си анонимни трима члена на някакъв си прокурорски съвет или Висш съдебен съвет, да е ясно, че министъра на правосъдието предлага, той носи политическата отговорност. Той не предложи на това. Моля? Предния път не предложи. Той не предложи, по този начин си измиха ръцете, въпреки че те си го избраха в крайна сметка. Да е ясно кой предлага и кой взема финалното решение. Дали ще предлага министъра на правосъдието, ще минава през някакъв консултативен процес и президента ще издава указ. Дали ще предлага на парламента първо ще гласува и после пак президента ще издаде указ. Мисля, че тук има поле за дискусия. Но важно е да знаем как може да бъде отстранен и според нас без участието на парламента
трудно можем да говорим за ефективен механизъм за освобождаване на главния прокурор, освен ако не го освобождава министъра на правосъдието, както е в Германия и в още няколко държави. Много, много ме плаши това ефемистично, има поле за дискусия, защото на мен горе-долу живота ми отиде в дискусии и някак си бих искал да разбера от вас къде смятате, че трябва да бъде прокуратурата. И сега вие очевидно сте доказахте в последните 3-4 години, дори от 2015 година с исканата реформа от Христо Иванов, имате съвсем основателно фиксация върху правосъдната система. Къде според вас трябва да бъде прокуратурата, дали трябва да бъде съдебната власт, да бъде в изпълнителната власт, или пък изобщо да не бъде към никоя власт? Има такива примери. Ще няма абстрактен отговор на въпроса къде, към коя от властите. Има различни модели. По-важното е да имаме реален механизъм за отчетност на главния прокурор, да му се търси отговорност. Дали това ще стане в сегашния, т.е. формално... Той сега се отчита пред парламента. Формално не се отчита, веднъж и в парламента. Прочете там нещо, там беше отчета и до там. Това не е истинска отчетност. Не е истинска отчетност на главния прокурор. Важното е наистина да знаем как можем да го махнем, когато не си върши работа. Сега не можем да го махнем, каквото и да става. През парламента, в модела, който ние предлагаме, с импичмент през парламента, е някакъв работещ механизъм за махане. Въпросът дали ще формално ще остане в съдебната власт или ще го местим някъде другаде, е второстепенен въпрос и по-скоро изместване на фокуса. Поради проста причина, че, например, поляците, като дойде Право и справедливост, направиха министъра на правосъдието главен прокурор по американски модел. Ами до сега не спират критиките на Съвета на Европа към този модел, защото той доведе до изключителна политизация в държавното обвинение в Полша при много нисък възможност за там парламентарен контрол е ефективен поради голямото мнозинство в парламента. Затова, за разлика от съдебната съдилищата, където имаме изрични европейски стандарти, при прокуратурата има много различни европейски модели, няма един универсален. Въпросът е ни да намерим нашия работещ модел и много важно, понеже казахте за дискусията, ами по българския модел конституцията се променя с минимум 160 глас. Тоест, това е въпросът. Много бих се радвал Демократична България да има поне абсолютно мнозинство и да търсим само 40 гласа. И не ви се получава. Но не ни се получава. Така, за това е реалистично да търсим пресечните точки и да изработим модел, който да получи подкрепа, но така, че да е работещ модел, а не някаква форма на компромис. Понеже напреднахме във времето, има поне още една тема, която много ми се искаше да засегнем, защото там нещата, които трябва да се изговорят за цяла дискусия, и това е реформата на КПКОМПИ, на антикорупционната комисия КПКОМПИ. Тя е заложена поне в две от програмите, в тази на Демократична България и в тази на БСП. КПКОМПИ, тя е наскоро в един разговор с Крум Зарков, той даде много интересно определение на това как може да се познае дали една институция е бухалка или не. И той казва така, това значи институция, при която временните мерки са по-важни от окончателните. При която при КПКОМПИ и обезпеченията с за милиарди левове не могат да стигнат до присъди, но това става след години, когато правата на хората са нарушени. В спецсъдилищата по същия начин мерките за неотклонения са по-важни от присъдите, до които не се стига. Въпросът с КПКОМПИ обаче има един такъв проблем. Вие предлагате горе-долу еднакви варианти, разделяне на комисията на две. Въпросът обаче, че там има един предвъпрос. И какво е то гражданска конфискация в българския вариант? Свързана ли е с наказателното производство и с присъдата? Това след 10 годишна юриспруденция по въпроса в България все още не е ясно. И това нещо би трябвало законодателя да го реши. Защото очевидно е, че българският закон не съответства на европейската директива, но въпросът е искаме ли това или не. Какво мислите, господин Божанков? Господин Зарков е председател на нашия правен съвет и общо взето един от най-активните и най-добрите юристи при нас и напълно споделям неговата гледна точка.
КПКОМПИ в момента се занимава основно с конфликт на интереси. Скандален е факта и ние се противопоставихме още при създанието на самия орган. Първо, че неговия председател е политическо назначение, второ, че той се използва като бухалка е явно и то точно посредством това, което споменахте. Възможността той да отнема незаконно придобито имущество извън наказателно производство. Гражданин може да бъде оправдан, той може да бъде абсолютно невинен, а КПКОМПИ може да продължи производството и да му отнеме имуществото без той да е осъден за каквото и да е. Тук става дума, според мен, за тежко нарушаване на човешките права и тая несправедливост трябва да бъде спешно уредена. Нека КПКОМПИ да се занимава с конфликтите на интереси, отнемане на незаконно придобито имущество, а според нас конкретно трябва да се създаде нова национална служба антикорупция с разследващи функции, чието началник се назначава лично от президента, директно от него. Концепцията за правомощието на КПКОМПИ върху незаконното придобито имущество и конфликта на интереси, тази процедура и специфичната гражданска конфискация следва да влязат, да стават само при влязла в сила осъдителна присъда за някои от визираните в специалния закон престъпления. Процедурите за конфликт на интереси отново трябва да се централизират. Това според нас трябва да се случи и практиката на КПКОМПИ до тук го показва. Прочутата на ГЕРБ антикорупционна комисия, подкрепена от ДПС, всъщност катастрофира в корупционния скандал, станал известен като скандала с терасите. Още една, ако позволите да продължа, тъй като явно и времето ни намалява, е мястото на Министерството на правосъдието. Освен реформата на антикорупционния орган, Министерството на правосъдието загуби своята важна роля и господин Славов го каза. Ако щете и при избора на главен прокурор и въобще в политиките по правосъдие, според нас Министерството на правосъдието трябва да е водещо при предлаганите реформи, трябва да се възстанови правния съвет в Народното събрание. Такъв имаше. Той даваше правни становища, но казано на жаргон, Народното събрание 44-то, мнозинството байпасна правния съвет и просто спря да му изпраща законопроекти. Имате предвид съвета по законодателство на Герджиков, това ли имате предвид? Да, трябва да се възстанови експертния съвет в събранието. Това, което със сигурност трябва да направим преди да пристъпим към каквито и да било законодателни промени, да въведем ясен критерий за оценката на въздействие. Когато приемаме промени в закон за съдебната власт, първо поставяме цели, второ правим оценка на въздействие, след една година правим ревизия на закона. Постигнали ли са поставените цели, постигнал ли ги е закона, ако не, правим промяна в закона. Ако ги е постигнал, той работи, не правим промяна в закона. В момента оценката на въздействие представлява два реда, закона ще повлияе значително широк кръг хора. И обикновено година по-късно оценката на въздействие влиза на крака през вратата и казва какво направихте в едиси кой закон. Изключително важно е първо да си оправим правната рамка, да въведем ясни изисквания на народните представители, да правят същата оценка на въздействие. Сега Министерски съвет и Министерство на правосъдието бяга от тая отговорност и дава законопроектите на народни представители, тъй като там процедурата е изключително лека. И виждаме, че промените в съдебната система 90% от случаите вървят през отделни народни представители. За това е писано много, господин Божанков, и защото законодателството е отделна тема, наистина прав сте, то е голям проблем. Но надявам се, че сега при новото мнозинство, ще има ново мнозинство и нова практика. Господин Славов, за КПКОМПИ, какво предвиждате и как ще постигнете консенсус? Освен, че бяхме вносители на законопроекта в предното събрание за разформироване на КПКОМПИ в сегашния му вид и отделяне самостоятелно на Комисията за установяване конфликт на интереси и на Комисията за отнемане на имущество, по-важни са съдържателните аспекти. На първо място, според мен, в която и от двете комисии не трябва да има възможност за боравене с специални разузнавателни средства, както е в момента, и то извън рамките на наказателното производство, защото това се доказа като един от възможните начини за злоупотреба и за впримчване в така, режима на репресии към бизнеси, към политици и така нататък. На второ място,
концепцията за гражданска конфискация трябва да бъде много сериозно преосмислена. И по-скоро ние вървим към обвързване на конфискацията все пак с работата на наказателния съд, защото в момента са изправени... Както господин Божанков каза, да. Да, това е наша концепция. Така, един от доста анализи има по темата, включително на известния адвокат Георги Атанасов, който цял цикъл от анализи направи през изминалите години. Имаме ги предвид тези анализи. Много е важно да си синхронизираме цялата тази материя по конфискацията с европейското законодателство, което самото е в процес на промяна. И още нещо. Това съсредоточаване на властта по избор на членове на антикорупционната комисия или на бъдещите компи за отнемане на имущество и на конфликт на интереси цяло в Народното събрание, крие риск от прекалена политизация, така че по-скоро ние сме привърженици на модел, където и други институции, като президента, да речем, да имат своя квота, така да се вътрешно балансират и контролират квотите на различните държавни институции, за да не сме изправени пред едни изцяло политизирани органи, функция на парламентарното мнозинство. Както виждате, имате сходство. Имате голямо сходство с БСП. Да, и само за конфликта на интереси да допълня, че аз лично в анализи, които правих през последните две години, и те са публикувани, също предлагам връщане към централизирания модел на проверка на конфликт на интереси и на имуществени декларации. Не, сега всяка институция сама да си проверява, с изключение на заемащите така наречените висши публични длъжности. Тоест, вярвам, по отношение на тази промяна също бихме могли да намерим допирните точки и тя да върви по бърза, сравнително бърза законодателна писта, а не така да бъде забавена във времето. Крайна сметка, господин Хаджигенов, господин Хаджигенов, вие по тази тема, при това съгласие на БСП и на Демократична България, говоря съгласие за параметри в бъдеща реформа в антикорупционния орган. Аз, както вече ви казах в самото начало, проектът на Демократична България беше великолепен, по мое мнение. Така че ние тук сме едни от малкото ситуации, в които сме 100% съгласни абсолютно с всичко. Казвате, като казвате, вие имате предвид Изправи се, мутри вън, нали? Да, не е ваше мнение само. Да. Значи сега в конкретния случай моето лично мнение, но така или иначе основната правна част на коалицията минава повече или по-малко през мен. По отношение на гражданската конфискация, която е важен въпрос, бяхме малци на адвокати някога, когато се създаде този мастодонт компи и се заговори за това, които бяхме обърнали внимание на тогавашното Народно събрание, че от това няма смисъл, доколкото при определени деяния съда по силата на наказателния кодекс налага такива ограничения. Тоест, защо ни е на Байрлоза, извинявайте за френския? И тогава предположихме, че става въпрос за корупционен модел, за въпрос на контрол. Както Крум Зарков е казал предния път, е направил добро сравнение между арестите, т.е. предварителните задържания, предварителните обезпечения, но е също нещо. Ефективността на компи в сегашния вид е кръгла нула. Между другото, миналата година на протеста ни изнесахме информация, че компи дигнаха запорите върху дяловете на БТК. Тук ставаше просто памет за около 400 милиона. Тук става въпрос не за пари на КТБ, забележете, за пари на данъкоплатците, и те отидаха по някаква частна сделка. Тоест, такива мастодонти не трябва да се приключат. Такива правомощия без контрол за законосъобразност от съда веднъж и максимален политически, разбирайте, граждански контрол втори път задължително трябва да има. Така че ние сме напълно окей с разделянето на комисиите. Създаването на антикорупционни органи, принципно ние у нас имаме, Бог знае колко стотици хиляди антикорупционни органи. Това трябва да се прецизира много внимателно. Нужен ни е не нов орган, а ликвидиране на всички съществуващи до момента и може би създаваме отделни отдели някъде, които да работят по специфика конкретна, за да бъдат максимално ефективни и да бъдат под нечия шапка. Защото сега всичките тия стотици органи и органчета, които създадаха, освен че харчат пари, те не подлежат на никакъв контрол, ние дори не знаем колко са. Тоест, ще ни трябва примерно седмица време и нещо по-мощно от Google, за да можем да разберем колко точно органа храни в България да данъкоплатците, камо ли пък как ги контролираме. Така че тук също трябва да започнем едно по едно, среди да бъде наречено изчегъртане, но това трябва да се приключи и целта е не просто изчегъртане, целта е ефективност, не просто по отношение на контрол, по отношение на работата.
така както разбирам, тримата изразявате съгласие за бърза реформа в КПКОНПИ с еднакви параметри, много, много близки параметри. Остава да се събере мнозинство в парламента за това нещо. А вие бихте ли подписали всички тук вашите партии? Бихте ли подписали да речем една пътна карта за съдебна реформа или реформа в правосъдието за бъдещия парламент, в който да си съдействате и някак си да поемете политически ангажимент към радикалността на действията, които бихте извършили, защото и с БСП, и с Демократична България, и с Изправи си вътре, горе-долу, имате в доста от идеите се припокриват. Нещо, което с което да се ангажирате пред вашите избиратели. Те наречената политическа воля, която трябва да я има и трябва да е обективирана. Защото да много, много често виждаме, значи, както се казва, нали, след лов и преди избори най-много се лъже. Така че написаното остава, така че като се сложи, нали, подписа, някакси нещата се овеществяват. Дали просто има подобна идея? Очевидно, че ще има доста пазаруци в този парламент. Очевидно, ще има доста интервенти по отношение на решаването на проблемите в правосъдието, но някак си обещанието на хартия е по... Аз мисля, че е важно да кажем, че все пак реформите, за които говорим, са част от нашите публично обявени платформи и това е някаква гаранция, че няма да се отстъпи от тези идеи. Сега конкретно на въпроса ви дали ще се стигне до някаква пътна карта за съдебни реформи, това е въпрос, който трябва да обсъдят ръководствата на бъдещите парламентарни групи. Със сигурност ще има разговори по всички тези въпроси, но нещо много важно трябва да подчертаем. Стратегията за съдебната реформа, приета 2015 година, изтече миналата година. Политически ангажимент трябва да е на следващото Министерство на правосъдието, на следващия министър на правосъдието, да очертае следващия период, който би трябвало да включва всички тези реформи. Така че, независимо дали ще има пътна карта в парламента или не, трябва да има стратегия за продължаване на правосъдната реформа и това ще е рамката, която ще се даде за подкрепа от политическите сили в парламент. Тоест, искам да кажа, че инициативата може да е в крайна сметка на Министерство на правосъдието предвид до сегашната практика. Аз пък не му вярвам на Министерство на правосъдието. Искам да чуя от вас, искам политически ангажимент. Ясно е, че стратегията на Министерство на правосъдието е задължение и работа. А вие би трябвало да поемете някакъв ангажимент, че няма да се разпилеете като влезете в парламента. Ами то ангажимента ясно е кое. Тези неща, които и говорим в момента, нали, няма да се отметнете след това, да кажете, ама извиняйте, ние тук размислихме, не ни е много окей това. По-сериозен ангажимент от това, че на ключови места в нашите програми или поне на Демократична България реформата на правосъдието, това, че сме вносители до сега на законопроекти и част от тези законопроекти ще бъдат внесени в началото на следващия парламент, това е реалният политически ангажимент. Не добре, пътните карти, които... Ама ви трябва ви подкрепа, господин Славов, за подобно нещо. Вие добре сте внесли законопроекти, ама то и аз мога, и аз ще си напиша един законопроект и ще го чета вкъщи, като няма как да ми го подкрепи никой. Затова ви трябва БСП, затова ви трябва Изправи се мутри вън и да си стиснете ръцете и да се разберете, че ще направите стъпка 1, стъпка 2, стъпка 3, тук ще дръпнете назад. Писал, политиката е... Това не е работа, това не е работа обаче на пътна карта, това е работа на постигане на съгласие по конкретни приоритети. Еми, то по пътя се случват тия неща. Така да, но... Добре, няма да настоявам повече. Да, това, мисля, че с това за сега, защото този разговор може да продължава много. Аз бих, например, имала въпроси какви са очакванията ви към новия доклад за върховенството на закона, ако някой има в края на юли, примерно, но може би ще го оставим за следващия път. Мисля, че с това приключи... Аз бих искал да добавя едно изречение. Нещо, което смятам, че пропуснахме, а е важно. Трябва да създадем и национален механизъм за защита на човешките права. Ние го виждаме така,
първо да се разширят правомощията на омбудсмана и Висшия адвокатски съвет да сезират Конституционния съд, и на второ място да се въведе лична имуществена отговорност за длъжностни лица, отговорни за нарушаване на основни човешки права на гражданите, така наречената регресна отговорност. И на финала бих искал да кажа, че този дебат скоро участва в един дебат на зелени закони. Между другото, участниците бяхме от абсолютно същите политически сили, отсъстващите бяха същите. Хубавото на тия дебати е, че казвайки какво може да очакват гражданите от нас, естествено, после трябва да го спазваме, защото сме се заявили вече публично в позициите. И ме притеснява отсъствието на някои от основните, или поне на една от основните политически сили, защото не може да бъде оправдание, че този участва аз нямам интерес да участвам, ако той е там, тъй като говорим за конституционни промени, това касае голямо парламентарно мнозинство и политиката не е това, което на нас не се иска, а това, което можем да направим, и не сме автобус с деца на зелено училище, този ме взе закуската, онзи ми бръкна в окото. Имаме много отговорна мисия пред себе си да променим съдебната система и отсъствието от дебати на тази тема, но и на други, защото в тази кампания това не е конкретно по отношение на съдебната система, а по отношение на всички теми не е добър сигнал, поне за мен. Аз съм съгласна с вас, господин Божанков. Наистина трябва да се говори. Трябва да се говорим, за да можем да свършим работата. Значи, това бяха вашите заключителни думи. Аз предлагам и господин Славов, и господин Хаджигенов да направят своето заключително. Няколко заключителни изречения за това как виждат тази тема за напред. Господин Славов. Аз вярвам, че в следващото събрание ще се формира мнозинство за всички основни промени, които говорихме. Това в крайна сметка е ангажимент не просто през нашите избиратели, а пред българското общество. И това е теста дали можем да бъдем наистина правова и демократична държава, една модерна държава, която е пълноправен член на Европейския съюз, другите съюзи, в които участваме. В крайна сметка това е важно за всички нас като граждани, за да можем да живеем достойно и да се чувстваме сигурни в България, а не заплашени от всякакви схеми на властта и от корупция. Така че това е наш дълг по-скоро към нашите съграждани и висока отговорност в следващото Народно събрание. Благодаря ви. Да, благодаря, господин Хаджигенов. Започваме с това и ще приключим. Правосъдието е причината, поради която аз съм в политиката. Няма друга причина. Това е нещо, което трябва да направим. Т.е. ние сме готови на всичко. Не на празно в предишната предизборна кампания. Аз лично отидах при всички опозиционни тогава кандидат партии, за да говорим тема правосъдие. Т.е. това трябва да се направи. Ние сме готови да се подпишем не на пътна карта, на каквото кажете да се подпишем, защото това е нещо, което трябва да направим. А политиците наистина. Обичайните, истинските политици говорят едно, правят друго. Това е нещо, което не трябва да допускаме ние гражданите, и ние трябва да вървим към правосъдие, защото без правосъдие нямаме нищо. Нямаме свобода, което е най-важно. Когато нямаш свобода, нямаш и хляб. Зависи от трохите, които някой ще ти даде и дали ще ти даде. Като стана дума за свобода, не мога да кажа още нещо, което твърдо отдавна ми се върти в главата, тъй като е далеч от стандартите на свободна и правова държава, конституционна жалба. По отношение на нарушение в Конституцията, по отношение на права на човека, иначе ние имаме един абсолютно безмислен Конституционен съд по-настояще. Това е, между другото, друго нещо, което трябва да пипнем в Конституционния съд отново. Конституционната жалба задължително и един цветанизъм, който мен лично изключително много ме дразни. Няма трима големи, има двама големи. И това са председателите на съдилища. Главният прокурор е просто администратор. В противен случай би било редно да сложим четвъртия голям председател на Висшия адвокатски съвет. Доколкото подобно нещо е неоправдано, когато говорим за съдебна власт. Когато говорим за правосъдие, тогава може би четиримата имат място. И то трябва да бъде равно, за да може да не се стига до безобразие, като в момента, каквито си позволя да речем главния прокурор пред Висшия съдебен съвет или предишни министър на правосъдието. Така че този срам не трябва да го допускаме. Борбата е за правосъдие и за свобода. И тия простички неща. Благодаря. Благодаря ви от името на нашите читатели, зрители и ваши избиратели, съответно. Естествено, че не успяхме да
да преговорим цялата тема. Тя е безкрайна, тя е много сложна. Много ще е трудно, ако искаме някаква промяна. Но надявам се да имате куража да го направите и, как да кажа, да правите такива усилия, че всичко това да се случи в рамките на нашия живот. Благодаря ви.